Прекрасен. Много се радвам, че днес сме на път да взривим залата. Тук редовно има много публика. Мисля, че сме на път да бием местния рекорд. Казвам се Георги Каприев, щастлив съм да ви видя тук. Между многото неща, с които се занимавам, водя поредицата срещу времето. Една поредица на издателство Изток-Запад, която предвижда да издава българска проза и изследвания достъпни за читатели извън често специализирания кръг. Много ми е лесно да представя патоса на поредицата с втората книга от нея, именно с Византия на Николай Табаков. Ще се опитам да въведа в събитието чрез една история, която днес разказвам за втори път публично. Аз се водя коренях бургазлия, но Бургас е сравнително млад град и докато вземе да пусне корени, моето семейство, разбира се, живело някъде другаде в предхождащите го 2300-400 години. А именно в Ахял, Помория, Ефеска колония, храма на Артемида, Хераклит. Като младо момче страшно се дразнех на моите роднини, които без хабер си нямаха нито от храма на Артемида, нито от Хераклит, нито от Ефес, а цялата им мъдрост се концентрираше в приготвянето на пушения паламут, на чирозите от сафриди, виното, разбира се, виното и сладкото от смокини. Правяха се около 20-25 вида сладко от зелени смокини и 10 вида от зелени. Трябваше ми време, за да разбера, че глупави в тази компания не са моите роднини, аз. Защото възмущавайки се от това, че не виждам храма на Артемида, не виждам Хераклит, даже Херострат не виждам, то се оказа, че целият храм на Артемида, барабар с Хераклит и всички херостратовци, се утаил в техните жестове, в малкото им думи, в динамиката на тяхното съществуване, една такава особена екзистенциална мъдрост. Да, в сладкото от смокини. Когато разказвах тази история, то беше една конференция, в която ставаше дума и за елинството, и за Византия. В публиката беше гениалната Василка Тъпкова Заимова, която въобще не взе участие в дебатите. Зададах си някакви въпроси на конференция като на конференция, но в пауза тя дойде към мен и ми каза: и аз правя много добро сладко от смокини. Византолог, византинист, византиец. Така че ние днес честваме сладкото от смокини. Честваме сладкото от смокини. Романа Византия говори за сладка, паламуди, за такива работи. Разбира се, романа говори за Юстиниан, говори за Прокопий, говори за Велизарий. В същото време говори за разни герои от нашето време, с всичките подеми и крушения, за които може да се сети. Говори острумно, говори забавно, говори напрегнато, говори даже с криминален сюжет. Говори и самия Николай Табаков вътре, оценявайки частично събитията. По едно време читателят се усеща, а внимателният читател сигурно веднага ще се усети, че става дума за Византия, за Византия, за Византия. Точно тая Византия с сладкото и паламудите, точно тая Византия, която е в нас, която определя нашето гледане към света, която ни прави такива, каквито сме,
и която ние всъщност продължаваме. Византия, коя Византия? Тази Византия. Византия, която се движи, или поне се стреми неистово към красотата, която преследва съвършенството, с ясното съзнание, че не може да го постигне до край, една Византия на устрема, един изключително устремен роман. Това иска нашата поредица срещу времето. Онова време, което часовникът тик-так мери, което крачка по крачка се движи еднопосочно, преминава някакси от бъдеще през настояще към минало и срещу което ние всъщност съпротивляваме. На което искаме да покажем, че това тик-так е дребна подробност на фона на това кълбо от енергия, онова кълбо от напрежение, в което сме всички ние и в което е фатално замесена Византия. Сега искам да дам думата на професор Иван Божилов, който да представи книгата. Добър вечер на всички, които, как да кажа, може би най-точно, присъстват на тази тайна сбирка на почитателите на Византия. Защо тайна, веднага може да попитате. Ами защото като че ли в нашата съвременна книжовност понятието Византия и производните от него са като че ли думи натоварени с много негативизъм. Едва ли не лоши думички. Защо? Разбира се, веднага може да се попита. Ами защото ние не познаваме Византия или, което е по-важното, се влияем. Някой ни внушава да го правим това. Днес, особено ако си историк, звучи не така достатъчно приятно и убедително, но трябва да си патриот. Ако се занимаваш с Византия, не би могъл да бъдеш патриот. Значи проблема е някъде другаде и си задаваш въпроса защо така? Защо толкова тази Византия в нашите медии, вестници, телевизии, радиа, някакси се отнасят всички онези, които пишат или говорят за нея така пренебрежително. За Запада е ясно. Византия е била винаги враг на Запада, или може би по-точно е да се каже Западът е бил враг на Византия. Проблемът е за нас. Защото какъвто и речник да отвориме, английски, френски, немски, италиански, ще видим, че там срещу съществителното Византия и прилагателните, които са производни от него, стои винаги лукав, непочтен, двуличен, мръсен, коварен и какво ли не. Съответно коварство, двуличност и всичко друго, което може да се измисли като значение на тази дума. Интересното е за България. Може би е някакво възрожденско влияние. През 19 век, знаем всички, борби за образование, борби за църква, за църковна независимост, гърците са враговете, отношенията не са чак толкова приятни, но все пак малко така не особено приятно е човек да отвори днес един речник на български език и да види, че срещу Византия, византийски, византийска, византийско стоят същите значения, както във френския, немския или английския речник. По-страшното е, че тези думички непрекъснато с тях се замерят хората, които пишат, които говорят. Тоест, това са предимно политици и политолози, не искам да обиждам никого, но те говорят най-много. И искам да дам един-два примера, и за да не ме даде под съд автор на единият от тези откази, просто ще го прочита. Олицетворение на цялата ориенталщина и ориенталска изостаналост, безхаберност, болшевишкото интриганство и византийския модел на политическо далавераджийство. Комбинацията от болшевишко-византийска наглост и царско-либерална политическа проституция и така нататък. Друг не толкова мастит на външен вид или на физика, политолог, се беше нахвърлял наскоро върху руската цивилизация, в основата на която стои византийската, разбира се. И за да намери някакво обяснение, тръгна от думичката рос, рус.
Много остроумно той е изведен от английската ръстик, т.е. рустикус, латинската, и каза селящина, селска цивилизация. Без да знае, че думичката рос е скандинавска и са написани цели библиотеки, за да се доказва шведския произход на варягите и така нататък. Дори наскоро, разгръщайки един роман, сравнително пресен бих казал роман, главният герой каза българска византийщина. И веднага другият партньора му, който според автора е американо, пита какво значи българска византийщина. Ами коварство, удар с нож в гърба. Да не давам повече примери, нещата наистина са много, бих казал, не особено приятни, хайде така да се израза най-меко. И Николай Табаков отправя едно предизвикателство, а като всяко предизвикателство той поема и един риск, разбира се, когато романа, който може да получи, може би, и друго наименование, стои с името Византия. Как да стигнем до тази Византия е проблемът. И той търси отговора на този въпрос, разбира се. Да се пише за Византия, а в повечето случаи в романа, колкото се говори общо за империята Византия, толкова се говори за столицата на тази империя, за Константинопол. Много писатели са се упражнявали на подобни теми, да пишат есета за известни, да ги нарека, исторически. Като че ли Венеция е най-привилегирована и в романа Николай Табаков е посочил имената на някои големи автори, световни, които пишат за Венеция. За Константинопол и за Византия никак не са много. Като оставим на страна така много изпълнените с дълбока лирика стихотворения на ирландския поет Уилям Йейтс, ако не греша, Нобелов лауреат за 23-та година, като че ли Йосиф Бродски през последните десетилетия направи някакъв опит да представи Византиум, както той казва. Само че самия факт, че есето е пътуване към Истанбул, а вътре се говори за Константинопол, показва, че нещо е сбъркано в цялата работа. Той пътува към Истанбул, но иска да ни обясни какво е Константинопол. Николай Табаков се е опитал, и аз веднага ще кажа някакво, напълно успешно, въпреки че това е в рамките, току-що Гредия сами каза, истински постмодерен роман. Може и така сигурно да го квалифицираме, но в този постмодерен роман да разберем какво е това Византия. Защото това, колкото и да звучи странно в наше време, когато ние сме загрижени за всичко друго, може би, но не и за това какво значи Византия и каква е тази Византия, все пак има някакъв смисъл да се погледне и в тази посока. Защото поднасянето на една представа за един такъв свят може би е необходимо. Начинът, по който е представен, тук вече мисля, че Каплиев спомена, смесване или представяне едновременно, последователно, редуване, миналото и съвремието. Един подход, който така не така толкова често, бих казал, се използва в литературата. И аз имам един неприятен спомен с този подход, дори го бях забравил. Преди 30 години получих една книга с разточително посвещение, която бях принуден единствен път в живота си да унищожа след 6 месеца заради поведението на автора и забравих за този подход. В този тогавашен роман се говореше за Богомил, за участник в Испанската гражданска война и български учен, който иска да открие лекарство, ваксина срещу нахлуващата грипна епидемия. Забравих за този подход и когато Николай даде за първи път ръкописа, дори беше малко притеснително как ще чета за Византия и за България от 2012 или 2013 година, ако искате. Оказва се, че поне за мене нещата идват много добре и то заради това, че в основата на всичко е търсенето на корените. Сега ние сме свикнали да говорим за корени и да търсим българското носие, българската народна песен, някакво медно съдче и така нататък. И изведнъж да търсиш миналото си в Византия е шокиращо. Но, ако човек разгърне книгата, погледне малко по-внимателно,
пък и я прочете, разбира се, защото иначе не може, според мен всичко ще си дойде на място. Защото ние търсиме и трябва да намериме това, което сме. Не звучи или звучи тривиално, хайде така да кажа, откъде идваме и къде отиваме, прекалено много употребявано, но кои сме, откъде сме дошли, защо сме тук и кои сме ние в края на краищата. Защото може би трябва да си дадем сметка, че ние непрекъснато търсиме да бъдем част от нещо, да бъдем елемент от едно цяло и изминалия 20 век го показа. Бяхме част от Германия, бяхме част от Съветския съюз, сега сме част от НАТО и от Съединените щати, нещо винаги търсиме. Само че не си задаваме въпроса като нация, като култура, като минало, част от какво сме ние. И няма нищо обидно да бъдем част от нещо по-голямо. Защото българската действителност през последните 50 на години като че ли се обижда, ако ние сме част от нещо, а търсим да бъдем самостоятелни. Опитвахме се да правим самостоятелни науки, дисциплини, българистики и какво ли не, но някакси не приемаме да бъдем част от нещо. Но когато си част от една голяма цивилизация, която е една от двете лица на Европа, от двуликата Европа, когато тази цивилизация, в края на краищата, е една от малко от световните цивилизации, независимо дали попада в днешните класации на политолозите. Защото това е, да бъдеш едно зранце дори, е нещо много важно. Но в случая ние сме били и това може да се открие в книгата. И това е идеята до голяма степен на тази книга, че ние сме част от нещо, но ние сме участвали, ние не сме го само правили, ние не сме се отказали само, както някой, нека да се израза така на жаргон, злобари по света говорят за акултурация, т.е. за отказване от собствената култура и приемането на чужда култура. Ние сме част с една култура, ние сме част от нея, ние сме я приели, но ние сме я правили. Ние сме я разпространявали. И то може би сме я разпространявали в българския вариант по-успешно, отколкото се я разпространявали, да не кажа в Константинопол, но някъде другаде по света. Защото ние сме елемент от нещо, което е изключително голямо и това голямо ние сме го приели веднъж за винаги. Преди 10 на 15 години у нас се заговори за цивилизационен избор. Не знае господата, те бяха политици, разбира се, преди всичко, какво разбират под цивилизационен избор и дали разбират въобще това понятие и процеса, който се крие зад него. Но понеже това съвпадна с войната последната война в Европа, с войната в Югославия, 1999 година, сякаш цивилизационният избор беше НАТО. Сега аз не разчитам те да са чели Фернан Бродал, който дефинира много просто, що е война. Антицивилизация. Едно е цивилизацията, отсреща стои войната. Но цивилизационен избор не се прави всеки ден. Цивилизационен избор се прави един път. И България е направила своя цивилизационен избор в 864 година. Искаме, не искаме, Византия ни е научила на християнство. Византия ни е поднесла литературата. За щастие ние пишем с български или славянски букви, на български или на славянски език, но литературата е дошла в един вид, който ние вече и я имаме и можем да я приемаме и да я ползваме. Византия ни е донесла изкуството, Византия ни е донесла архитектурата и в това няма нищо страшно. Защото и днес, и всеки ден се случват такива неща. И ако, за да не продължавам повече и да ви отекчавам, ако романа, който стои тук на тази масичка или там, или който държите в ръцете си, направи мъничко, поне мъничко за това, да осмислим какво е Византия и до каква степен тя има отношение към нашия живот, аз ще бъда дори по-доволен и от самия Николай Табаков. Благодаря. Сърдечна благодарност. Сега давам думата на Ириней Константинов. Заповядай. Благодаря. За зла или за добра участ, нашата съдба, нашата професия е такава, че е завързана с думите. Тя обикновено върви след авторите. Понякога проклинаме съдбата си, понякога сме щастливи, че можем да ги изговаряме, можем да ги споменаваме.
Впрочем, Георги ме подсети с тези поморийски риби за онзи смешен разговор пред Никулдински, малката и голямата риба, майка и дъщеря, когато малката се оплаквала от злата съдба, как са хванати, как са пържени, как въобще всичко най-лошо им се случва. Майката я успокоява и казва нищо. И тях ще ги накаже съдбата. Има провидение и за тях. Тогава малката риба казала: мамо, и ядат ни, и бяло вино пият. И тогава майката казала: мама, халал да сме им. Тъй ние, когато попаднем на такива добри думи и казваме халал да сме на този човек, който ги е написал, халал е този човек, който е вложил в устата ни. Аз тръгвам с удоволствие след тези думи, които са затворени в книгата на Николай. Между другото, великолепно издание, което ми отвори очите за много неща, за които аз имах любопитството да разбера, имах любопитството да стигна до край. Николай с огромна лекота преминава през времето, през разстоянието, коментира героите, със средствата на модерния театър се отчуждава, им дава оценка, прави ги значими или ги коментира с обратен знак. Удоволствие беше, Николай, да прочета книгата. Да не говорим, че тук намерих един малък отказ от Йоан Златоуст, който според мен е най-голямата признателност за жената и за жената, която се занимава с изкуство, жената, която работи в театъра или в това време така наречената хетера. Ще ми позволите след това да ви прочета и него, но най-напред ще започна с отказа за тази изключително приятна среща на съвременния герой Пелев с военачалника Велизарий в днешно време по повод избора на последния папа. На третия ден срещнах, и то в самото предверие на журналистическия център, познайте кого? Военачалника Велизарий. Ето кого. Бях съвсем озрял от напрежение. Главата ми пушеше от болка и недосъм. Вървях по коридорите като в някакъв транс. И разбира се, той ми се изтърси. Вероятно току-що беше пристигнал в Рим, за да изгони поредния непокорен управител. Иначе какво ще търсите дява? И се бе отбил до фоайето за една бърза кока-кола да потуши жаждата си. Аз слизах с ескалатора от 5-ти етаж, където вървеше поредната информационна емисия на Ватикана, и точно тогава го локализирах до автомата за напитки. Той тък му притърсваше чоповете си за дребни и се оглеждаше притеснен наоколо. Ризница, сандали, шлем, чи пурпурно на метал, цирк. Какво става? Те запитах го на чист български език, защото знаех, бях проучил, че е роден в едновремешната Германия, днешна Сапарева баня Дутичко. Запита той, все още тренчен в апарата. Какво става, викам? Да не си глух? Той ме погледна. Не дочувам, му обясни и потупа с длан дясното си ухо. Веднъж един като ме прасна: кока-кола ли искаш? Нещо за пиене, ама не приема солидите. Стара валута, отбелязах. Сега всичко върви в евроцентове. Възрази военачалникът на Византия. Златото си е злато. Задръж така, посъветва го и извърших манипулацията. Ето, пи! Кока-кола! Говорех малко по-високо заради глухотата му. Преминаващите наблизо хора се обръщаха да ни огледат. Това ли е? Запита той с подозрение. Много се пени. Кока-колата това прави. Пени се. Добре, рече и отпи предпазливо. Обаче сладни. Не може лесно да му се угоди на един узурпатор на Рим. Да пинем по вино, предложи. Да пинем, що да не пинем, оживи се той. Къде? Отсреща има ресторант. Ресторант? Не разбра Велизарий. Такова място, дето дават за пиене, да вървим.
И ние се настанихме от двете страни на бяла покривчица, поръчахме си бутилка ефтино кянти и захванахме един от тези дълги и изтощителни разговори, каквито се получават, когато налетиш на жива история. Великият военачалник Белизарий си изглеждаше като истински с неговата бляскава ризница и огромния медальон на гърдите, на който бяха инкрустирани, забелязах след внимателно кокорене, ловни сцени, селени. В началото се притеснявах, че сервитьорите ще повдигнат въпроса за облеклото и как заведението трябва да се спазва етикет, а не да се мотае с голи крака, но те не реагираха чак докато моят събеседник не разцепи масата на две смеча си. Но това стана по-късно. А сега италианският сервитьор, човек грял и кипял във всякакви маскаради, явно смяташе, че или е денят на свети еди кой си, или ще снимаме филм, а ние с великия Белизарий сме просто статисти. Как вървят работите в Константинопол? Поинтересувах се. Белизарий малко притеснено размърда глава в ризницата си. Лошо, рече. Моята хубосница се е сдушила с императрицата и се чуят заедно как да ме отстранят. А императорът, какъвто е мек по отношение на Теодора, веднага ще се хване на въдицата. И как? Почудих се. Ти си най-верният му човек. Така е, рече скромно великия пълководец и пак размърда врат в ризницата, внезапно ми заприлича на огромна костенурка. Но те си плетат козните, аз съм далеч. Отгоре на всичко, разпалих се, ти си най-добрият военачалник. Какво ще прави без теб? Нали иска да разширява империята? Какво викаш? Нали Юстиниан иска да разширява империята? Как ще го направи без теб? Белизарий се намръщи. Императорът си е намерил човек. Ще ме замести един евнух. Нарзес. Нищо не казвам, негова воля. Той е императорът. Но за мен е унизително. Не се давай, посъветва го. Вдигни им един военен бунт да се чудат къде да се скрият. Аз много добре знаех, че няма да вдигне бунт. Знаех, че ще слуша Юстиниан до седмия си ден. Чозни гнивец ще го отзове и ще го прати в пенсия. Даже се говори в разни приказки и легенди, че ще го осъди, ослепи и ще го прати да проси по улиците. И отгоре на това имах неблагоразумието да споделя това мое историческо или любителско поназнайване с великия Белизарий. Направо му разказах каквото знам, Белкин вземе някакви предохранителни. Но той викна. Не е верно! И ми изгледа като най-страшния си враг. Бога ми, видях с очите си какво става с него, когато разпознае врага. Видях чудото на промяната. Лицето му се изсопна, вкамени се. Изкрящите допреди миг сини очи застинаха. Зениците им се свиха, заприличаха на котешки. Той целият сякаш си затвори хипнозата си, дори се приведе напред. Атаката! Щеше ли да последва атака? Не вярваш ли? Продължих аз безумието си. Мога да го докажа. Докажи! Нареди Белизарий и скръсти ръце пред гърдите си. Вкамери се напълно. Едно каменно, надменно, абсолютно неподвижно презрение. Абе аз както не съм добре, да не съм седнал пред някой паметник. Ще ми се смеят и гърките. Огледах го внимателно. И го спипах. Косъмчетата. Черните косъмчета в нозрите помръдваха като малки анемонии. Значи дишаше. Жив е. Виж сега. Наведох се през масата към него. Теб те има в историческите хроники, имате в романи и драми, имате в мозайки и картини. Не могат всичките да излъжат едновременно за това, че са те съдили, ослепили и си стигнал до просешка. Какви хроники? Трепна нервно Белизарий. Ми да вземем, например, данната история на Прокопий Кесарийски. Ау, викна Белизарий и се хвана за меча. Този мръсник беше ми личен писар и ходеше с мен по сражение, хвалеше ме, както и майка ми не ме е хваляла, но аз го изгоних, защото беше злобен и двуличен. Не, казах и вдигнах авторитетна ръка. Изгонил си го, защото ти е говорил срещу Антонина, срещу жена ти. Откъде знаеш? Удиви се Белизарий. Наивен военен. Него са го лъгали и лъгали, и собствената му съпруга, и роднините, и разни Прокопиевци, и дори императорското семейство. Всички, единствените, които не са го предавали, са старите ветерани. Белизарий, скарах му се леко, знам всичко и мога да ти предскажа бъдещето. Искаш ли или не искаш? Какво каза?
За бъдещето ли питаш? Не, аз самият мога да ти предскажа бъдещето. Викнах в окото му. Интересува ли те? Теб те има в картина на френския художник неокласик Франсуа Андре Винсент. Нарисувал те като сляп просек, за когото се грижат единствено верните му ветерани. Че кога ме рисувал пък този? 1776 година в Париж. Не съм стъпвал там. Завъртя и натливо глава гигантската костюнурка отсреща. Не може да бъде. Хубаво. А какво ще кажеш за книгата на Жан-Франсуа Мармонтел, където ти пак си сляп мъдрец, но дава съвети на Юстиниан как да си управлява държавата? Аз да давам съвети на Юстиниан. Велизари презрително изпрехтя. Франки. Винаги измисля. Италианец. Искаш ли? На италианец. Ще повярваш ли? Италианците са друго нещо. Поканиха ме за император. Добре. Какво ще кажеш за операта на Гаетано Доницети, в която ти отново... Опера ли каза? Това музика ли е? Разбира се. Музикантите са скитащи лъжци, нали го знаеш, Омир? Познато ми е, отговорих високомерно. Още малко и ще изкара Ахил по-величествен от мен. Какво е Ахил? Един грък, Селендур. Ще го смачкам с една ръка, само дето много го възпяват. Не вярвай ти на музиканти. Добре тогава, ядосах си аз. Имението ти в Константинопол. Руфиняни ли се казва? Руфиняни ли се казва имението ти, бе? Руфиняне? Там ще дочакаш край на дните си и ще умреш една седмица след Юстиниан. Декември 565. Я почакай, живна Велизари. Ти знаеш ли на кого ми прилича с тези черни предсказания? На кого? На Прокопий. Ето на кого. Мръсна лисица. Как смееш да предсказваш на войник, че ще умре в легло? Кой е мръсна лисица? Аз или Прокопий? Ти самият си Прокопий. Глупости. И аз не мога да го понасям. Искам само да ти помогна, разбрали? Великият Велизарий не се нуждае от помощ, изпъчи гърди той. Така ли? Запитах заедливо. А какво ще кажеш, ако Юстиниан пак не ти изпрати подкрепа? За пореден път, поскочи Велизарий, ще изпрати, не може да не изпрати. Обещали войска, храни и злато. На мен лично обещал. Няма да изпрати, сам ще се убедиш и то скоро. Ти защо говориш срещу императора, бе? Съвзе се той, явно решил да приключи вече с оракули и врачки, той е с мен. Говориш ли срещу него, все едно, че говориш срещу Бога? Ти еретик ли си? Кажи, еретик ли си? Не, казах, аз съм християнин, честен кръст, еретик си! Рече убедено Велизарий, да говори срещу императора, да той е избран от Бога, нещастнико. Императорът си измислил да е така, защото е удобно и ако искаш да знаеш, това си върви още от времето на Константин Велики, заядох си аз. Велизарий издрънча с успехи, понече да каже нещо, но преглътна. След това много се накокошини да говори, но пак нещо го спря. Явно мислише как да ме срези напълно. Ако искаш да повярвам, че да си еретик, кажи ми всички августейши имена на императора. Даде ми последна възможност той и добави веднага. Явно така са изпитвали монофизитите, арианите и други неверници преди да им теглят ножа. Напънах се и захванах да изброявам пълната култова титла на Юстиниан, първи император, Цезар, Флавиус, Юстинианус. Я започни от начало, нищо не разбрах. Ами отвори си проклетите очи, ето император, Цезар, Флавиус, Юстинианус, Францискус, Германикус, такова благочестив, щастлив, прочут, победител, как беше? Да, и винаги триумфатор Август. И се зарадвах. Така. Зарадва се и Велизарий. Ама забрави Вандаликус, вандалите съм ги покорил аз. Кого обиждаш ти, бе, императора или мене, неговия правоенен? Къде се намираш ти, бе, отстъпник? Ай сега, тук и на място ще ти отреже главата. И наистина извади огромния си меч, за да го размахва заплашително. Направо не беше за вярва. 21 век все пак. И аз, разбира се, не вярвах.
Но инстинктът ми подсказа друго. И какъвто съм си с такава рефлексия, взех, че се гмурнах светкавично под масата, а онзи с такава сила прасна горката маса с меча, че разполовина две и двете половинки се търкулнаха в различни посоки, като младо семейство след развод. И гръм, и чаши се пръснаха по пода, а аз останах без защита. Срам, не срам, проснах се по корем на пода и закрих главата си с ръце. Край. Казах си, това вече е край. Що ти трябваше да му отваряш очите на този рогоносец, казах си в това време. И за всеобща радост всички сервитьори се втурнаха като един, чуйки, усетейки, дори се изправих да гледам. Те явно знаеха да се справят с скандалджии и византийски пълководци, имаха опит. Някои се хвърляха върху плещите на Велизари и други държаха ръцете му, трети се прехвърчаха наоколо като бели херовимчета и закрещяха: "Карабинери, карабинери!" А пък аз се събудих. И ето го другия отказ. Автор казва: "Извинете, но тук ще цитирам Йоан Златоуст не за друго, а защото този златен и устат човек така вярно е хванал нещата, че от читателят, а това е магията, винаги се остава привкус на тръпчиво вино. Както и в Прокопий и Кесарийски, да не си кривя душата, този Йоан има смелостта и усета да нарече нещата с истинските им имена, да каже, че виното е тръпчиво. Ето как. Когато ти си тръгнеш от театъра, в душата ти остават нейните, разбирай на актрисата Хетера, слова, одежди, погледи, походка, стройност, ловкост, напрегнатото тяло. И ти си отиваш получил много рани. Не идва ли от тук безпорядък като дома? Не е ли от тук гибелта на целомъдрието? Не идват ли от тук разводите? Не са ли от тук разправиите и скандалите? Не идват ли от тук безсмислените неприятности? Когато ти, обсебен и пленен от нея, пристигнеш у дома, то и жената ти се струва по-малко приятно от обикновено. И децата досадни, и слугите непоносими, и домът отвратителен, и обичайните грижи тягостни, и всеки гост неприятен. Причината е в това, че ти не се връщаш у дома си сам, а водиш със себе си блудница, която влиза в дома ти не явно и открито, което би било по-добре, защото тогава твоята жена няма да я пусне през прага, но скрита в твоята душа и съзнание, тя възпламенява в духа ти вавилонски огън. Благодаря ви. Колкото и Гридия сега не разсева през цялото време, аз все пак ще дам думата на автора. Разбира се, най-трудната част се пада на мен, защото какво точно да кажеш, след като тези мои скъпи приятели разказаха всичко. Всеки остава най-лесно. Надявам се. Във всеки случай, днес скитах по разни мели да обяснявам за Византия и така съм, както се казва, напънал тетивата, знам всичко, мога да обяснявам толкова дълго време, пръста ми играе на спусъка, че ако почна няма да мога да спра. Затова ще направя едно кратко съобщение преди цялата тази водопадна история. Като свършиме тук, за да не се разбягате като заговоря дълго ден, като свършиме тук, точно в съседната зала, от тук се минава, ще изпием по чаша вино да си поговорим неофициално, което вино от Ера Тангра, собственика Колю Зайчев го е подсигурил специално за нас тук, да се повеселим. Така че свършиме и отиваме оттатък, да знаете, а кога ще свършим, не знам. Искам да разкажа нещо съвсем извън сюжета на книгата, защото тук стана горе-долу ясно, че има и съдът и вечните екзистенциални човешки въпроси, се правят опити да се отговори на тях. Стана ясно и от четенето на Ириней, искрено му благодаря от сърце, че книгата има излекачка, има ирония, роман, не исторически труд. Въпреки че предполагам, че ще има разправи около книгата, има доста спорни моменти, самото име Византия, отрицателна номинация, ще има, ще ги очаквам от сърце всички тия спорове, разбира се. Искам да кажа следното. Значи,
Писането на книги е сравнително трудна работа, доста бавна и неблагодарна. Човек си седи в тъмната стаичка 3 години, написва нещо, вади го, изоква се, както се казва. Събираме се да се повеселим, да си кажем нещо за книгата и след това пак 3 години в тъмната стаичка. Тая работа с Византия, с последните 3 години, ето ми я натресоха, за това са виновни тези двама люди, седящи дясно от мен. Искам да кажа, че ако не беше книгата на професор Георги Каpriев «Византийска философия» и прекрасната книга на професор Иван Божилов «Византийския свят», през ум нямаше да ми мине да се занимавам с Византия толкова дълго и порито, но понеже наивен човек чете всичко и се впечатлява и ето го резултата, ще видим как ще излезе. Градия Сай, разбира се, който прекрасно рисува тук и ни забавлява всички от сърце, е прав да определя школи, той знае, той разбира. Всъщност искам да благодаря от сърце на Иван Божилов, на Георги Каpriев, на Ириней Константинов. Бях това лято в Германия на представяне на книга. Там хората представят книги по друг начин. Там ние си говорим тук за Бога, за Ада, за небето, за облаците. Там няма такива. Там хората казват, прочети си, ако обичаш, текст от книгата, за да преценим тая книга да си я купим или да не си я купим. И разбира се, чете. Не си представите как съм чел и то се превежда на немски, въобще беше голямо ужасие. Да благодаря. Благодарение на това, че тук си имаме Ириней Константинов, можем да се справяме и с подобен тип задачи. Колкото до Византия, все обяснявах защо съм я написал, все обяснявах за нашето европейско самочувствие, имаме ли го или го нямаме. Дали представлява нещо така наречения византийски свят, този православните държави и какъв светови нюанс дават на Европа? Може ли Европа без тях? Имаме ли достоинство? Забравена ли е думата гордост? Това време на постмодернизъм, на постутилитаризъм, ние забравяме значенията на думите, тяхната стойност. Страхувам се, че думичката гордост никой от нас не е чувал в ежедневието си от години. Страхувам се, че думата морал я чухме съвсем наскоро, само че и на нея сме и загубили значението. Значи за политиците това е политически морал, който означава да спазват някакви правила там в партийните си дивоти. За момчетата, младите, думата морал означава друго нещо, разбира, само че какво точно, не е ли разбита на смисли. Ето това запазване на нещата, запазване на гордостта, запазване на достоинството, запазване на нашето самочувствие в България, ме занимаваше през цялото време. Нямам никаква представа, каквото съм направил, времето ще каже, но аз лично, така искам да завърша, аз лично се гордея с това, че съм гражданин на страна от Източна Европа. Гордея се с това, че, както се казва, ексториент лукс, слънцето изгрява от изток винаги, само че превода векове наред е бил християнството идва от изток. Та моята гордост е мъничка, скромна и стоя в тая книга, а читателя както реши за себе си. Сега ви предлагам, ако нямате нещо официално да ми се скарате, да отидем да си говорим неофициално така. Аз много се надявам никой да не ще му скара официално и много се надявам всички да му скарате неофициално. Заповядайте.
нощен хоризонт. Да, бе, знам, но тя много се вълнува и така се вълнува. Беше се развълнувала.